Добър вечер, уважаеми зрители! На 12 април започва информационната емисия новини на телевизия Запад от студиото в Кюстендил с мен Делислава Данкова. Общо 72 са новодиагностицираните лица с COVID-19 в Кюстендилска област през изминалите 3 дни от 9 до 11 април. Новозаразени с инфекцията лица има в общините Кюстендил 30, Дупница 29, Бобов дол 5, Сапарева баня 3, Кочериново 2, Фрила Невестино и Бобошево има по един нов случай, съобщават от областни кризисен щаб. В COVID-отделението на болницата в град Кюстендил са хоспитализирани 64 души. От тях един пациент е в реанимация, а 9 други са в по-тежко състояние. По-голямата част от останалите пациенти са на кислород и в средно тежко състояние. Към днешна дата 38 са хоспитализираните пациенти в COVID-отделението на общинската болница в град Дупница. Един пациент е на интензивно лечение, а други 26 са в средно тежко състояние и на кислород. COVID-отделението на болница Св. Иван Рилски в град Дупница са настанени за лечение 30 лица. Един от пациентите е на интензивно лечение, а 21 други са на кислородна терапия и в средно тежко състояние. През изминалите 3 дни има починали 2 души – 63-годишна жена от община Кюстендил и 76-годишен мъж от община Дупница. Лицата са имали придружаващи заболявания. От областна дирекция на МВР Кюстендил съобщават за 2 повреждания на чужда собственост, взломена е входна врата на стрелкови пост и е счупен прозорец на детска градина в града. В областта са гасени и 8 пожара. В края на миналата седмица в районно управление Кюстендил са заявени 2 повреждания на чужда собственост. Взломена е входна врата на стрелкови пост и е счупено стъкло на моторен влекач. Счупен е прозорец и на детска градина в града. От двата обекта липси не са установени. Место происшествията са обслужени от дежурна полицейска група, образувани са досъдебни производства, уведомен е дежурен прокурор. В края на миналата седмица екипи на пожарните служби са гасили 8 пожара в областта, един от тях е нанесъл щети в апартамент в Кюстендил, са унищожени бяла, черна и компютърна техника и холна маса. Пожарът е причинен от късо съединение, спасен е апартаментът, няма пострадали хора. Екипи са оказали техническа помощ при 2 повиквания да бъдат обслужени пациенти от медицински екипи. Народният представител от Кюстендил Румен Георгиев и общинските съветници от БСП започнаха срещи с жители на областта. Целта е да бъдат решавани належащи проблеми и поставени въпроси и предложения за по-добър живот на жителите в област Кюстендил. Водач на листата 10 избирателен район Кюстендил и избран за народен представител Румен Георгиев и общинските съветници от БСП в Кюстендил в Дупница дадоха старт на срещи с жителите на областта. Целта е във всяко населено място в 9 общини в Кюстендилска област да бъдат провеждани ежемесечно срещи с жителите. Там, където бяха поставени въпроси и предложения по време на предизборната кампания, да бъдат обсъдени действия в търсене на вариант за тяхната реализация. Поставените през кампанията въпроси, в момента започваме да ги решаваме. Ето днес въпроса с жалбата за дома в Копиловци беше поставен на дневен ред. Ние правихме такава среща. Хубавото е, че има на базата на нашите питания и в парламент, аз в миналия парламент в 44-тия и групата съветници, общинските съветници в Кюстендил. На този етап сме спряли изграждането на дома в Копиловци. Ето за такива инициативи. Не напразно и нашия слоган по време на предизборната кампания беше сгрижа за хората. Всичко, което е поставено от гражданите, от хората в Кюстендилска област, ние ще направим всичко възможно максимално бързо да бъде поставен на дневен ред. Било то пред кмет, общински съвет или в рамките на Народното събрание в ресорните комисии. Румен Георгиев отчете като добър резултатът на БСП в Кюстендилска област, постигнат на парламентарните избори. Той отчете и грешките, заради които социалистите не са убедили избирателите да гласуват за тях. Не на последно място, Георгиев посочи и някои некоректни действия на основният опонент на БСП в изборите – партия ГЕРБ. Няма как да бъде затворена държавата и ние да водим активна предизборна кампания. Но забележете, правителството, премиера от джипката обикаляше с служебните автомобили, използваха медиите, за да режат ленти, за да представят тяхната предизборна програма. На следващо място, нека да кажем централната улица в Кюстендил, с какви плакати беше облепена. Десетки жалби на граждани, на заведения, на собственици, на наематели се свързаха с нас и ни казаха, че част от тях са били принуждавани да лепят плакати отвътре. Тоест налепиха плакатите и след това
включиха заведенията. На следващо място, на 10-ти, когато беше откриването на нашата предизборна програма в Кюстендил, беше уволнен Александър Пандурски, наш член, заместник-председател на общинската организация, който е директор на Български пощи. За това, че си е позволил да води откриването на предизборната кампания на БСП и забележете, откриването беше след работно време в 18 часа. На следващия ден той беше извикан и много бързо пенсиониран. Ето за такъв натиск говориме. На пръв поглед бих казал, че той не е видим, но с тази репресия, която беше оказана един месец в Кюстендил, нормално е ГЕРБ да имат по-добър резултат. Позицията на БСП относно съставянето на ново правителство е ясна. ГЕРБ трябва да бъдат свалени от власт, заяви Румен Георгиев. Като основен аргумент той посочи антибългарската политика, водена от правителството на Бойко Борисов, довела до това България да бъде на последно място по всички икономически показатели в Европа. Станаха известни победителите във фотоконкурса «Гората в моя живот», организиран от Държавно горско стопанство Кюстендил. В инициативата се включиха над 50 участници от цялата страна. Радослав Свирецов от град София спечели първата награда във фотоконкурса «Гората в моя живот». Габриела Делчева и Георги Раев също от София се наредиха на второ място. Организаторите от Държавно горско стопанство Кюстендил присъдиха още 3 награди за 3 участника, класирани на трето място. Също така и 3 поощрителни награди. Фотоконкурса е част от инициативите по повод седмицата на гората. От гледна точка противоепидемичните мерки нямаше възможност да правим масови мероприятия, както други години. Затова решихме да е нещо, което е дистанционно, за да няма проблеми във връзка с ситуацията с COVID-19. Учудващо имаше страшно голям интерес. 55 участника от цяла България изпратиха снимки. Като малка част от тях бяха от Кюстендил, повечето бяха от цялата страна, реално. Имаше над 350 изображения, които получихме. Комисия от стопанството направи предварителен подбор, като бяха сведени до около 40 снимки и 10 участника. И от гледна точка трудния избор, повече ще са наградените. Има едно първо място, две втори, три трети места и три поощрителни награди. Фотосите са на различна тематика, като повечето от тях представляват горски пейзажи и различни моменти от посещението на участниците сред природата. Организаторите от Държавно горско стопанство Кюстендил са предвидели всеки един изпратил снимки за участие в конкурса да получи награда. Абсолютно всички участници ще получат грамоти, тези, които са от Кюстендил лично, тези, които са от България, от други части на страната, в PDF формат на имейл, от който са изпратени снимките. Освен това ще получат и литература на горска и природна тематика, тези, които са първо, второ, трето и поощрителните. Сред наградените са и двама участника от Кюстендил. Това са Виктория Георгиева от езиковата гимназия Доктор Петър Берон и Пламен Илиев от основно училище Свети Паисий Хилендарски. 100 годишен юбилей отпразнуват Цветанка Величкова от Кюстендил. През специалния за нея ден много близки и роднини дойдоха, за да я поздравят. На 11 април Цветанка Величкова от Кюстендил навърши 100 години и посрещна вековния си рожден ден с празнична обстановка, с близки хора, подаръци, торта и топли пожелания. Чувствам се много добре, особено кога съм между светива хора. Щастлива съм. Не мога да се оплача нито от живота си, нито от сега, нито в миналото. Живяли сме хора, средни хора. Ни богати, ни бедни. Безследно сме оставали. Баба Цеца сподели, че не може да се оплача от здравето си, щом е стигнала до тази възраст, а тайната на нейното дълголетие се крие в трудолюбието. Тя разкри и рецептата за семейно щастие. С дедото сме се родили двамата 74 години. Запомнете го, младите, това много хубаво. 74 години се заедно. Поскарваме се, не, но не се кога. И имах една баба Стоянка, тя ми викаше така. Всяка къща има комин, този комин има пушак.
Но зависи какъв пушък излиза горе. Значи всеки трябва да има на ум този пушък какъв излиза. Тъмен е ли го, леко така не се вижда. Много такива екскурзии не съм желна. По гората, по села Седица, у дома, а събота и неделя с дедото по гората. С приятел, с приятел и други. И весело се живееше. Весело се живееше, да ви кажем. Бехме като ли по-спокойни. За цял един век баба Цеца е създала много приятелства. В момента за нея се грижи нейната сестра Здравка, която е със 17 години по-малко от нея. Екипът ни пожелава на баба Цеца много здраве и още дълги години живот. Футболен клуб Кюстендил и Балкан Ботевград си разделиха по точка в среща от 26-я кръг на Югозападната трета лига. Двубоят на стадион Осоголо бе повече от вълнуващ и завърши при резултат 3-3. Отборите на футболен клуб Кюстендил и Балкан Ботевград направиха изключително зрелище в среща от първенството на Югозападната трета лига. Двубоят на стадион Осоголо бе белязан с 6 попадения и много обрати, като в крайна сметка двата отбора не излучиха победител, завършвайки наравно 3-3. Домакините стартираха вихрено и още в четвъртата минута откриха резултата. Евгений Гроздин отбеляза красив гол, след като от границата на наказателното поле прехвърли излезлия да го посрещне вратар на гостите Костадин Котев и прати топката във вратата. Тимът на Балкан изравни с единствения си точен удар през първото полувреме. Това направи в 15-та минута Павел Петков, който след изпълнение на фал не остави шансове на стражат на кюстендилци Борис Груев. До края на първата част на терена имаше само един отбор, този на домакините. Натискът на кюстендилци даде резултат в 25-та минута, когато отново Евгений Гроздин даде преднина за своя отбор. Офанзивният полузащитник получи топката отляво на наказателното поле и с удар в далечният ъгъл отбеляза за 2-1. Домакините можеха да решат всичко в мача още през първото полувреме, но направиха куп пропуски пред вратата на противника. Втората част бе повече от драматична, след като и двата отбора продължиха да си разменят попадения. При първата си атака след почивката гостите отново успяха да изравнят. В 51-та минута Йордан Апостолов пое топката на гърди и с безкомпромисен удар направи безпомощен вратарят Груев за 2-2. Попадението разстрои играта на домакините и въпреки че упражниха натиск, положенията при вратата на Балкан липсваха. В 80-та минута груба грешка на Евгений Зюмбюлев бе наказана от ботевградчани. Кристиян Ковачев отне топката от защитника в близото наказателното поле, след което подаде на непокритият Ангелов, който с удар под градата направи резултата 2-3. Само 4 минути по-късно обаче при центиране от корнер Росен Йорданов бе изблъскан в гръб в наказателното поле и съдията Вангел Вангелов отсъди дуспа за домакините. Александър Александров не сгреши при изпълнението за крайното 3-3. Така тимът на Балкан продължава да бъде непобеден през пролетният полусезон, а футболен клуб Кюстендил загуби ценни точки в преследване на водачите в класирането. След края на мача и двамата треньори изразиха разочарование от пропуснатата победа. Ами, доста така хубав двубой за стандартите на нашата група. Мисля, че всички, които са гледали двубоя, са останали така доволни. Ми не ни достигна така отзад малко концентрацията. Виждате как с каква лекота просто допускахме попаденията, а пък с каква трудност карахме головете. Що сме отбелязали 3 гола, значи и те са имали слаби страни, но ние играем така срещу един от добрите отбори в групата, в челото на класирането, срещу така един добре подготвен тактически треньор. За нас беше така чест да доставим удоволствие на публиката в Кюстендил. В останалите срещи от 26-тият кръг на Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Марек Дупница, Ботев Ихтиман 0-0. Беласица Петрич, Пирин Разлог 2-0. Оборище Панагюрище, Сливнишки Герой 1-0. Левски Чепинци, Вихрен Сандански 0-3. Гранит Владая, Надежда Доброславци 2-0. Банско Велбъщ 1-0. Пирин Гоце Делчев, Перун Кресна 2-0. И Чавдар Етрополе, Рилски спорти Самоков 4-0. Така се разделяме, уважаеми зрители. Екипът ни ви желая приятна и хубава вечер. Останете с нашата програма.